Здравейте отново, правим следната програма. Даден е списък от цели числа. Да се напише програма, която копира в нов списък елементите. И по точка А, различни на 0. Така. За целта въвеждаме втори списък. Тук. Надолу кода е същия. До тук. Промяната е в while. Пак сравняваме текущото P с съответната стойност и знак. Като тук обаче вместо да трием или показваме, просто въвеждаме текущата стойност в вече новият лист. Тук пак си вземаме следващата стойност на P за следващата итерация и накрая отпечатваме това, което се е запаметил в лист 2. Да го видим на практика с първото условие, да са различни от 0, примерно. Значи елементите различни от 0 ще отидат във втори списък. Ето го. 2, 0, минус 1, yes, минус 1 и вече 0. Ето. Елементите, които са различни от 0. Значи всички са различни, с изключение само ето, само един елемент е равен на 0. Тоест 1, 2, всъщност тази единица, къде е дошла? Чека да направя още една проверка, нищо. Добре, 1, 2, минус 1 и 0, 1, 2 и минус 1. 1, 2 и минус 1 отиват във втори лист. Да. Така. След това равни на 0. Нека все пак да проверим всичките възможности. Равни на 0. Значи 0, 1 и минус 1. Ето, само 0-та отива във втори. След това по-големи от 0. Може в условието да е казано по-големи или равни на 0. Всъщност. Пак може да се го тествате. По-големи от 0 в случая. 1, 2, 0-та и минус 1 ще пробвам. Ето само 1 и 2 са по-големи от 0. След това по-малки от 0. Нека да пробваме този път по-малки или равни на 0. По-малки или равни на 0. Така за разнообразие. 0, 1, минус 1, и минус 5. Ето. Значи 0-та, защото е или равно, или по-малко от 0. Минус 1 и минус 5. Единицата се изключва, защото тя не отговаря на условията. Така. При зададено число, просто си откривам този код, както се досещате. Слагаме тук хикса. Да, само там всъщност. То на практика може и тук да го сложим, но и така да остане, няма значение. Значи ако са равни, или по-малки или равни на хикс. Добре, 1, 2, сега зависи каква стоеност въведа. Такава ще сортира. Още един елемент, примерно 0-та. Сега, кой елемент? Двойката, примерно. И ето. То всъщност всички елементи са или... Да, тук вземам всичките, защото единицата и двойката, минус единицата, всичко отговаря на условието. Ако бях сложил едно по-голямо число, примерно 3, то нямаше да се включи.
Нека да пробваме с по-големи или равни. Айде, това не сме пробвали. По-големи или равни. 1, 2, минус 1, 10, минус 10. Кое число да вадя? По-голямо или равно на хикс? Кое ще да сложа, примерно, хайде пак 2. И сега 2 и 10, защото то е... Тези числа фактически отговарят. Значи 2 си е равно на 2, а 10 е по-голямо от 2. Нали, това е, значи работи. Значи това е кода. Слагаме си, нали, още един лист. Тук нищо не променяме. Тук си откриваме този код. Зависи какво ни трябва. След това тук изравняваме в зависимост от условието ни и съответно дали ще въвеждаме число или ще го сравняваме с някакво зададено число по условие. Тук нищо не се променя, просто си добавяме текущия елемент, ако той отговаря на условието. Тук вече си принтираме на екрана стойности на лист 2. Това е. Чао, чао, до следващия епизод.